Тази седмица трябваше да си говорим за Gen V, втори сезон, спин-офа на The Boys и като цяло да рекапна и първи сезон, защото на него не съм правил ревю. Минава самолет. Можеше да направя и видео за дублажа, което беше другата ми идея, която ще бъде част от поредицата с нещата за киното. Ей, тук ще видя за сега целият плейлист. Но всъщност днес ще си говорим за Warner Brothers и това как всъщност Warner Brothers Discovery се продава. Седмицата върви прекрасно, нещата се случват както трябва и изведнъж в случайна сряда се обявява, че Warner Brothers Discovery се продава. И това идва след като имаме старта на DCU на Джеймс Гън и Питър Сафран, които не е сигурно, че продължат напред, но това ще бъде част от нещата, за които ще говорим след малко. След като обявиха доста неща от гейминг света, които се случват. След като се снима Хари Потър сериал, Welcome to Derry сериал за предисторията на То, клонът Пенилайз и така нататък за гречето. И всичко това се случва докато компанията се продава. Защо Warner Brothers Discovery се продава? Имайте предвид, че компанията е с нетна стойност около 80 и няколко милиарда долара, имайки предвид, че това включва филмите, сериалите, стриминг платформите, игрите и всичко останало, което влиза в Warner Bros. Discovery портфолиото. Да, обаче компанията е в заеми от 35 милиарда долара, което означава, че който и да купи компанията за, да кажем, 80 милиарда долара, ще има да плаща още над 30 милиарда, като всъщност именно тези заеми, които те са взели за различни продукции, които не всички са се случили. Имайте предвид, че DC Entire Universe на Зак Снайдер и компания умря преди година и половина-две и съответно оттам дори има страшно много загуби. Това беше причината да махнат Batgirl филма, да махнат Бързоходеца и Койота филма и така нататък, за да могат да направят един вид изчистване на таксите, които има да плащат, или такс write-off, така се нарича в индустрията, и по този начин част от всъщност парите, които дължат да бъдат приспаднати, тъй като е купена компания от друга компания, нали, Warner Brothers от Discovery. Сега обаче нещата не са точно така, защото на 21 октомври, ако гледаме нещата хронологично, Paramount Skydance се опитват да купят Warner Brothers. Това е отказано, но това не означава, че при първото всъщност надаване и отказ те няма да се опитат отново. Ако Paramount Skydance всъщност купат тази компания, това не би било никак лошо. Те имат парите, имат ресурсите, имат и хората, които да създават хубави филми. Всички знаете за някои от най-големите всъщност блокбъстъри на именно Paramount Skydance. От друга страна, Universal също искат да купят Warner Brothers Discovery. Ако Universal купят всъщност компанията, това също би било окей, защото това означава, че можем да имаме всъщност Хари Потър свят, DC свят, под формата на паркове подобно на Disney, неща, които частично ги има вече в Universal парка, но не съвсем, защото лицензиите се пак са на Warner Brothers Discovery. Но ако компанията стане част от портфолиото на Paramount Skydance, то тогава няма да има проблем да имаме всъщност подобно на Marvel нещата в Disneyland, да ги имаме в Universal парковете. Което би било готино, би било интересно и би било потенциал за интересни кросовери. Обаче има и други компании, които биха купили всъщност Warner Brothers Discovery. Netflix е една от тях, тъй като те нямат филмови дистрибуции, а получат ли всъщност достъп до цялото портфолио на Warner Brothers, определено ще станат втората най-голяма компания, може би в бизнеса след Disney, тъй като все още Disney са най-големите такива. От гледна точка на парите, които Warner Brothers Discovery дължат, заемите и всичко останало, Netflix, купувайки тази компания, имат потенциал всъщност да ги изплатят и да бъдат на доста прилична печалба. Но това би било проблем за DC Universe, който Джеймс Гън и Питър Сафран в момента създават, защото той е още млад и още не доказан се. Тоест, ако тази вселена не се развие до степен такава, че да се бъде абсолютна конкуренция на Disney и Marvel Studios, примерно, нещата няма да случат както трябва, а ако го прешърнат, то това би означавало всъщност недовършени, неизпипани филми и така нататък, нещо, което в момента Джеймс Гън и Питър Сафран се опитват да не позволява да се случва. Нещо повече, в едно от интервюта последните дни Джеймс Гън без иска се изпусна, че ако всъщност той е начало на DC за в бъдеще за някакви филми и така нататък, което означава, че е възможно дори да не бъде той вече шефа на DC или дори Питър Сафран, а да сложат някой тотално друг, например Зак Снайдер. Така че ако някой от вас е фен на Зак Снайдер и иска да види неговата вселена се развие, то има вероятност, ако Netflix вземат компанията, всъщност да уволнят Джеймс Гън и Питър Сафран, да върнат Зак Снайдер, който е в добри отношения с Netflix и продължава да прави неща за тях и съответно да видим това, което всъщност умря наскоро. Нещо, което аз самия не искам вече да виждам, тъй като последните филми успяха достатъчно да пропастят всъщност тази версия на вселената, която имаше той, а и той самия от интервюта не показва много големи знания за това какво точно искал да свърши тази вселена и тя нямаше да е много комик бук акуратна,
въпреки Zack Snyder Justice League, който е един от най-добрите варианти на Лигата на справедливостта, който се вижда за момента, не смятам, че той е правилният човек, за съжаление, да продължи нататък, ако му бъде дадена такава възможност. Това всичкото обаче е много хипотетичен вариант. От гледна точка на финанси, най-правилният вариант обаче би бил Джеймс Гън и Питър Шафран да продължат да създават това, което са тръгнали да правят с DC вселената, DC Studios и така нататък, защото една покупка на такова студио върви с договорите. Disney все още имат проблем с договори, които не са изпълнени към актьори от Fox, покупката, която направиха преди години. Съответно, другите две компании, които биха могли да купат тази гигантска компания, са Apple и Amazon. Apple могат да купат, имат парите, могат да си го позволят и могат да остават нещата да се развиват естествено, което смятам, че няма да е толкова лош вариант. Amazon имат тесни връзки с Sony и малко съмнявам, че това може да стане. И разбира се, не можем да не говорим за покупки, без да коментираме и Disney, защото и те могат да купат всъщност тази компания и по този начин да станат абсолютно недосегаеми, защото ще имат най-големите франчайзи в историята на киното под една шапка. Това би могло да даде възможност за кросовър между DC, Marvel или Star Wars и така нататък, но често казвам по-добре Disney да не купуват и тази компания, защото те сега няма достатъчно време да обърнат на всичките си всъщност асети внимание, за да могат да създават ново съдържание. Какво остава, ако успеят да вземат и DC, и Хари Потър, и Discovery, и последно да затвори вратата. Така че Disney може би няма вариант да се случи това нещо, поне според моите разбирания. Нещата, които ме притесняват обаче са следните. Първо, DC. Ако остават нещата да се случват както се случват в момента, защото нещата, които Джеймс Гън и Питър Шафран правят в момента, са всъщност одобрени от множеството хора и от критиците. Нещо, което Warner Bros. От години не са имали под тази му форма. Ако не пипат там, тази част няма да е проблемна. Но имаме Хари Потър, имаме и още няколко различни други IP-та, които са доста големи, които няма как да не бъдат пипнати, ако влязат под тази му форма. Ако Netflix купят Warner Brothers, то това би означало автоматичната смърт на HBO Max като платформа и всичко да стане в Netflix, което не би било лошо спрямо парите, които се дават за тези неща, но определено би променило структурата на всяко едно предаване, което се създава там, всяка една анимация и така нататък. Имайте предвид, че Warner Brothers по време на продажбата и в един друг процес на разделяне на стриминг и филми с международната индустрия, което само по себе си означава, че е възможно само част от Warner Bros. Discovery да бъдат купена, например международната дистрибуция и така нататък, а всъщност филмовите дивизии да си останат отделни студия, както примерно е 20th Century Studios, както е в момента, вместо Fox Studios и така нататък. Или да купят всичко и да се... Въобще може да е голяма каша. От гледна точка игри, мисля, че Warner Bros. Игрите за сега са на едно такова ниво, че не биха имали проблем в каквато и да било насока, защото тези договори, които вече са подписани, трябва да се довършат. Това важи между другото и за някои филмови аспекти, освен ако договорите не бъдат променени или не бъде изплатено на актьорите определена сума спрямо това, което биха загубили от подобни филми. Там е малко логистично, малко сухо и малко като за адвокат, и тъй като не съм такъв и не мога да коментирам съвсем на 100%, оставам, ако някой от вас е наясно, да коментира в коментарите отдолу. Така че кажете ми какво е вашето мнение за това цялото нещо. Общо взето, дали е нещо лошо? Не мисля. Според мен лично най-логично е да бъдат купени от Paramount, Skydance или Universal. Това е моето мнение. Това са компании, които ще развият IP-тата, които Warner Bros. Discovery така или иначе имат в момента. Няма да променят изключително издъно всичко и е възможно да получим нещо по-добро накрая. Това са най-добрите опции. След това са Netflix и Apple, тъй като има достатъчно пари и възможности да направят нещо с компанията. Не съм сигурен, че ще бъде обаче за добро. И последни, разбира се, остават Amazon заради връзки с Sony и Disney, които често казвам, аз самия не искам да купуват Warner Bros. Discovery. Дали това е правилно решение, обаче ще разберем, когато компанията бъде продадена, което може да случи всеки момент. Тук видеото ни приключва. Ако то ви е харесал, оставете по един лайк. Ако не, другия бутон знаете къде е. Коментирайте, споделяйте, ако сте се абонирали с камбанката, а не искате да изпускате новите видеа, направете го. Така ще се разраснем по-добре. А ако искате това да стане още по-бързо, тогава използвате хайп бутона, защото така ще ни помогнете да стигнем до нова аудитория. Ако искате да имате директен пръст в видеята, които създаваме за вас, станете член на канала. Така ще имате достъп до ексклузивни видеа само за членове, а от Суперфен нагоре и по-ранен достъп до новите ни видеа, като това. Ако членството не е вашето нещо, но искате да ме подкрепите, тогава натиснете бутона благодаря с сумата, която сметате за правилна, ще го оценя. Ако искате да следите светът на поп културата изкъсно, новини, раздаване и така нататък, неща за кадър от към канала, тогава ни последвайте в социалните мрежи Facebook, Instagram, TikTok, Twitch, Threads и така нататък. А ако искате да си говорим за поп култура, елате в нашия Discord сервер, линк има долу в описанието. Аз съм Георги, това е Project Geek и до скоро!